وعلى آل محمد. يا ربي صل على نبيك دائما، صل على نبيك دائما وبعث هذه الدنيا وبعث. يا ربي صل على نبيك دائما، صل على نبيك دائما وبعث هذه الدنيا وبعث ثاني. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. на Бога с благословите на Бога. Днес ние участваме в едно годишно събрание. Някои хора първи път ще участват в годишно събрание. Има и такива, които имат да вземат виза и да пътуват и от години те участват в годишно събрание. Хората, които живеят в Великобритания, които първи път ще участват в годишно събрание. Те от малко време са дошли тук и деца имат тук, които в живота си първо път те ще вземат полза от това годишно събрание. Всички през тези 3 дни на годишно събрание в духовната атмосфера на годишно събрание трябва да вземат полза и да слушат мълчително цялата програма на годишно събрание на джалса. Тогава ще има полза от годишно събрание. Тогава този сел, който обещания Масия алейхиссалату вассалам каза за годишно събрание, тогава ще вие изпълнявате този сел.
както вие знаете, че системата за годишно събрание всичките или 90%, особено система, която ние имаме в през дените на годишно събрание, членовете на джамата доброволно работят тук. Затова може би ще има слабости в някакви работи, но тези слабости ние всичките, които участваме в това събрание, ние ще ги поправим. Където работниците, гледайки своята работа, ще поправят тези неща. Там гостите също, участващите също, да прощават тези слабости и където има да помагат на работниците и напредвайки напред трябва да представите себе си за тази работа. Тогава ние ще бъдем единни, когато ще помагаме един на друг. И ако някъде има нужда за помощ, да помагаме там. Затова това основно нещо трябва гостите и работниците всичките трябва да помнят. Обикновените доброволците и за гостите, каквите задължения има. Преди една седмица разказвам тези неща от годишно събрание и задължените неща за гостите. И в този ден, когато има хутбе, петичен проповед, казвам в годишно събрание, нашите годишна събрание, нашите джалсе и системата на нашата джамата има тези атрибути, че тук ние тогава ще бъдем заедно с обич, тогава, когато всеки от нас ще изпълнява своите задължения с най-добрия начин и да разбира какви задължения той има. Днес аз на двама ще разказвам няколко неща. И ще обръщам вашето внимание към тези важни неща. На доброволците в след предишния проповедник казва нещо, в когато разгледах годишното събрание системата в неделя, аз им казах, че как те трябва да отнасят към гостите и как те трябва да работят с благословите на Бога. От много дълго време тези работници, повече от тях, те работят тук, за това, докато да разбират работата и да вършат своята работа с свършен начин. Работниците тук, те имат това възпитание. И всяка година новите участващи в тази работа и децата и младите и предишните работници и офицери със своя опит те възпитават тези новите и ги, но няколко неща има, които са такива, където трябва да се обръщаме внимание повече. И затова сега на гостите и на гостоприемците, тях ще обръщам внимание за важните неща. Най-първо нещо, което е работниците, те представиха себе си да служат на онези хора, които
от обещания Масия алейхиссалату вассалам и от заповеда на Бога, тези хора са дошли тук да участват в това годишно събрание. Те не са дошли тук за някакво материално нещо. Те да увеличават духовността и да морала и да увеличават своето знание. За това се събираха тук. И аз се надявам и същото намерение ще има за всеки човек, който участва в това годишно събрание. И трябва да стане така. Ако не е така, тогава няма полза да участвате в това годишно събрание. Затова работниците винаги трябва да помнят, че гостите каквото ще вършат, работниците ще показват най-добрия морал. Те ще обръщат внимание към морал, към чувствата на гостите. Ако някой гост и участващия човек, ако не отнася към добър начин, тогава това е работата на работника, че той е да държи себе си и да не обръща, да даде отговор същия начин. Когато всеки работник заради радостта на Бога е представил себе си да служи на гостите, тогава заради Бога, че трябва да претърпим нехубавите начини за някои гости и тогава ще получаваме радостта на Бога и благословите на Бога. Ние вярваме в онзи пророк, неговия пример, хубавия пример, как той отнасяше към своите гости. Не само които идваха, че един път или два пъти дойдоха за годишно събрание. Тези хора, които в града, които всеки ден идваха при него, ако те заради тяхната бедността, ако пророк е поканил им за храна, и те идвайки дълго време говориха и не се обръщаха внимание към това, че той да почива за малко. Пророк не им казваше, че да не идвате преди време, аз имам други работи. И след когато ядете храна, да се върнете на време, защото когато вие седнете, аз не мога да върша своите работи. Гледайки това положение на хора и гледайки ваше търпение, Бог каза на вярващите, че този пророк гледа вашите чувства и не ви спира от тези работи и той се срамува. Но Бог не спира да казва истина. Затова дълго време, без мислейки, да седнете в къщата на пророка, да не им дадете проблеми. На една страна Бог на пророка саллалаху алейхи ва саллям каза за неговия пример, че както е отнася към своите гости, че неговия характер е най-хубавия характер. На другата страна, на гостите, особено, той е дал заповед, че бъдейки, ставайки гости, да не излизате от своите граници. Тези граници, които има за гостите, трябва да бъдете в тях. Трябва да бъдете в границите си. И гостите да не използват това нещо, че те са гости. И с другите, как да отнасим другите гости, които идват с тях, най-повече трябва търпение. Е такава пример, че човек се очудва.
Ние гледаме този пример, когато един не мусулманин идва, както бъдейки гост и пророк саллаллаху алейхи ва саллям служи на него, когато той се върна сутрин, той прави всички неща прави мръсни и пророк саллаллаху алейхи ва саллям измие всички неща. Последователите казват, дайте ние да измиеме това. Защо хузур и пророк саллаллаху алейхи ва саллям върши тази работа? Пророк отговори, че той беше моя гост, затова аз ще измия неговата мръсотия. Това е най-хубавият пример, че няма друг пример в света като него. В нашето годишно събрание идват своите хора и чуждите хора също идват и всичките имат добър морал. И те идват да учат религия или да знаят да имат вземат информация за исляма и за Ахмадия джамаат. Човешките слабости всеки има. Ако някой има горе-долу нещо върши неправилно, това не може да казваме, че той няма морал или неговото намерение не е добре. Те са човешките слабости, заради които те правят горе-долу неща. Затова, ако има такива неща, където гледате, трябва да станете търпеливи. Това е истина, че Ахмади дали е гост или е гостоприемлив, той трябва да показва своя добър морал. Но тези хора, които представиха себе си да служат на гостите, трябва да бъдат по-добри от другите. Ако работниците търпение и добър морал ще има от тях, тогава другия човек ще се срамува. Затова всеки човек, който е работник, във всеки отдел, където той работи, трябва да показва добър морал. И мислейки, че това е един челендж за него, да показва добър характер, Бог в Корана се обръщайки внимание към това каза, че с хората да отнася се с добър начин и говорите с хора с мекостта, с добър начин. Това е основно нещо, чрез който няма кафри. И така ще има добър морал и характер. Тези неща не са за особено неща, това е за винаги. И когато човек има навик, тогава няма кафги и хора няма да карат. Затова работниците и гостите винаги трябва да се обръщат внимание към този заповед на Бога. И особено в тези дни трябва да вършат тези неща. Този атмосфера, бъдейки заедно, ще правим по-хубав. Че този сел, за който ние се събрахме тук, трябва да изпълняваме това. И това е да поправим морала си и духовността си. И тези морали, хората, които идват тук, които са нашите гости, гледайки това, те мислят, че ислям има много добър характер. Това е проповед, мълчейки те проповядваме на тях. И работниците и гостите ще мълчаливо проповядат. Така пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че най-тежко нещо е добрия характер. И също така, че той има добър характер. Той се моли на време и пости и има възможността за него да върши добрини. Особено когато той мисли, че Бог да е доволен от него и той върши добрини, тогава той се обръща внимание към добрините. Той става благодарен на Бога, че както Бог е заповядвал, той показва добър морал. И тази благодарност обръща неговото внимание към да служи пред Бога.
и да върши със съвършен начин добрините. Една добрина дава възможността той да върши другите добрини със съвършен начин. Една добрина дава деца. И работниците трябва да вършат, че както другите ще вършат така, но те трябва да усмихват винаги. В такава външно нещо ще действа в вътрешно нещо и тогава няма да има някаква строгност в сърцето. Когато има такава нещо, твърдо нещо в сърце, тогава той ще решава с добър начин. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям този характер, един последовател разказва него най-добрия пример, че аз от пророка саллаллаху алейхи ва саллям не гледах, че някой усмихва и пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Така той посветва на своите хора, че с мекостта да отнасяте, защото човек, който няма мекостта, той няма да има добрини. И този свет, ако работниците и участващите се разбират и този благослови, който има в това атмосфера, тогава ще вземат много благословите на Бога. Работниците с благословите на Бога, те служат на всеки гост от сърцето си, но ако пак някой мисли в своето сърце, че някой питат на този човек, не се обръщат внимание към мен, трябва да се обръщаме внимание към това. Но също аз от работниците, ако някой има в своята глава такива мисли и искам да казвам на участващите в годишно събрание, толкова голяма система с благословите на Бога, както ви казах, тази работа вършат доброволците. Те не са нашите работници. Някой има в светските материален съвет много големи места. Те служат на гостите на обещания Масия алейхиссалату вассалам с едно хубаво желание. Има такива млади, които учат в училища и в университети, момичета и момчета и така деца има. Те с едно добро желание тук доброволно работят. Ако някъде сте гледате малки слабости, тогава трябва да не се обръщате внимание към тях и трябва да имате този цел, че само заради Бога и за Неговия пророк и да служите знанието на религия. Ние се събрахме тук. Когато ще представите този цел пред себе си, тогава вие няма да отплаквате от тези неща. Тези система, който има в годишно събрание, има една организация, има различни отдели, да стане тази работа лесна. Ако някой гост гледа някой слабости в един отдел и както той мисли, че трябва да отнасят към него, и той мисли, че това е неговото право, че трябва да обръща внимание към него и не се обръщат внимание към него, трябва да пишат на глава на този отдел, а да не говорят с работниците. Тази година, ако няма да поправят тези слабости, тогава в следващата година ще правят. И това е добростта на нашата система. Трябва да има това нещо, че тези слабости, които хората казват, трябва да опитваме да ги поправим. И да в бъдещето трябва да опитваме. Едно важно отдел е, където готвят храна. Има в годишно събрание особени храни. Те трябва да те готвят. И всичките света в света, където има годишни събрания,
където повече има пакистанци и от Азия и някои храна има само, което само за чужденците. Аз казвам тези чужденци, които не са пакистанци и не са от Индия. Сега повече хора, които участват, както ви казах, те са от Пакистан или Индия и затова това особена храна и картофи и месо и тези неща и плачинки те готвят. Които готвят храна, те трябва да разбират, те трябва да се обръщат внимание към това, че храна трябва да е готвена с добър начин, особено месо. Трябва да е в хубав начин. Аз имах новина, че вечера месо не беше хубаво, не бяха много хора, затова хората не плакваха, но ако днес е пак същото нещо, тогава организацията трябва да мисли тези неща. Ако месо не е хубаво, тогава организацията веднага трябва да обръща внимание, че месо трябва да е много хубаво. Аз се надявам, че гостите няма да оплакват за това, но ако те ще оплакват, тогава то е правилно оплакване. Но се ядосвайки не оплаквайте. Но с обич да се обръщате внимание на организацията към тези неща, че тези слабости има, да ги поправите и така храна много хвърлят и ние трябва да не правим така и участващите трябва да обръщат внимание към това също, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че един добър морал на ислям е това, че е вярващ, че да изостави неправилните неща. Това годишно събрание, за което обещания Масих алейхи ва саллям каза, че това събрание е само заради Бога и трябва да отказваме да говорим лошите неща и да не говорим тези неща безсмислено, което няма полза. И трябва да слушаме програма на джалса внимателно. И хората, които ще отнасят речи, вие харесвате на тях или не, и тези речи са ще дадат полза на всеки. И във всеки речи има такива неща, които действат на сърцата на хората. Затова внимателно слушайте, тогава тези речи ще действат. Освен че има много важна нужда, не идвате тук, трябва да участвате в програмата. Както сега хората сядат тук, трябва всяка програма трябва да има толкова брой хора, че децата и младите да знаят важността на годишно събрание. И те също на себе си да свързват с религията и да питват да вършат така. В съветското положение децата и младите те обръщат внимание на религия, да те да бъдат свързани с религията, това е много важно нещо. Трябва да се обръщаме внимание към това. Всеки баща и майка трябва да питва тук. Нека Бог да даде възможността на всичките за възпитанието и да имаме връзка с религия. Най-важно нещо е молитвата. Затова Бог каза на нас, че има 5 молитви в програмите на годишно събрание. И много хора пътуваха. Ние колективно се молим молитвите. Но трябва да се молите на време, себе си да се молите и на децата в времето на молитва. Ако в Хадикатул Меди тук сте,
те трябва да идват в молитвата. И в сутринната молитва и за Магриб и Иша, ако не са тук, и в своите къщи те живеят, там, в центъра и в джамия, трябва да отивате. Ако къщи са далече от намаз център и джамия, тогава в къщите колективната молитва трябва да се молите. И така, работниците, във времето, когато има време да молитва, те не работят. Те идвайки тук колективно трябва да се молят. И онези, които работят, свършвайки своята работа, най-първо трябва да се молят. Онези, които им дават работа, организация, система и техните глави, офицери, те трябва да обръщат внимание към това, че работа трябва да дадат, че те трябва да се молят. Да не така става, че заради работа и някой да не се моли. Трябва да има такава време, един шифт, че трябва да има време да се молят. Ако няма да се обръщаме внимание към молитва, тогава няма да има полза от нашите тези работи. За организацията няколко неща искам да ви кажа повече. Унези хора, които идват със своите коли, те трябва да помагат на организация, където ще им казват да паркирате кола, там трябва да паркирате. Има проблеми в паркинг. Някой с ината си да казват, че ние така или там ще паркираме. Те се карат с работниците. Така системата става, разрушава понякога тези неща. И има проблеми заради тези неща. И може би има другите лоши неща. И така тук в годишно събрание, онези, които отиват в джамията Фазъл, аз казах на работниците да дадат работа за това, но онези, които тук идват, които са гости, които ще се молят тук, те трябва да помнят, че онзи, които отиват в джамията Фазъл, те трябва да паркират там, къде да не спират пътищата на съседите, да не дадат проблеми на съседите, нашите съседи. Аз казах на работниците в неделя, те някога оплакват, че вие вашите коли паркирате пред нашите къщи така, че ние нямаме място, нито да може да извадим нашите коли, нито да ние може да паркираме. Няколко толкова казаха, че вие казвате, че халифа на нас поправи нашите работи. Някои дават в годишно събрание хората, когато ние отиваме на тях, вие говорите за халифа, че ние вярваме в халифа. Или вашия халиф не ви казва за правата на съседите, или вие не подчинявате на тях. Това е такава оплакване, който всеки трябва да се срамува, че другите, когато казват такива неща за нас. Аз много се срамувах, когато слушах. И това е правилно, както те казват. Ако не вършим така правилно, тогава тези две неща са само. Затова особено трябва да обръщате внимание към това, да се поправите своите неща. И себе си може да имате болка, но да не дадете болка на съседите. Исляма колкото дава право на съседите, няма друга религия толкова се обръща внимание към това. Но въпреки това, ако някой от нас не вършат тези неща, тогава трябва да се срамуват и те вършат грях. Особено
казвам на тези хора, които идват извън Лондон и от Европа, те идват от Германия, те идват със своите коли. Трябва да особено да се обръщат внимание към това. Някой има, които не обръщат внимание. И някой каза на мен, че младите момчета се обръщат, когато тяхното внимание, те не отнасят с добър начин към тях и говорят с лош начин и не паркират правилно и не спазват правото на съседите и отнасяйки с лош начин в младите, в децата и децата, тези деца също се говорят и тогава ще карат помежду си. Защо им дадете това изпитание на тях? И онези хора, които така вършат, харчейки своите пари и годишно събрание, тогава те няма да имат полза от това нещо. И по-добре те да не участват. Те дават вреда не само, той нарушава заповеда на Бога и също той нарушава възпитанието на децата, както ви казах. Затова в бъдещето трябва да се обръщате внимание особено към това, за организацията, за системата, отдел за чистване, чистота, да се обръщате внимание към това. Винаги ви посветвам, че чистота е част от вярата. Винаги трябва да помним. Гостите, когато използват тоалетните и трябва да чистите, някои обикновено казват, толкова вода те хвърлят, че човек не може да влиза. Работниците, това е тяхната работа също, но трябва не само да изоставяте тази работа на работниците, сами също да вършите, чистите тези неща. И така пътищата, ако има там чаши или в полето има другите неща, и вземайки тези неща да ги хвърляте в буклука. В днешния ден най-важно нещо, че няма дъжд, че трева е много суха и може би ще избухва огън. Ние вършихме, че поправихме тези неща, но пак има много трева. Затова много внимателно да се обръщате внимание към това. Работниците и гостите. Особено трябва да обръщате внимание, че да не хвърляте нещо огън на земята. Това е истината. Трябва да казваме истината, да няма слабости. Ако някой пуши, то е излизайки от мястото на Хадикатул Махди трябва да пуши. Но да не мислите и позволявам да пушите, това е едно лошо нещо. И трябва да опитвате да премахнете тази лошотия. И аз преди ви казах, обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че това не е харам, не е позволено, но той не харесва пушенето. И той каза, че това не е хубаво нещо, няколко места. И каза да не пушете. И младите, които и в дрога, които използват, и това е един голям грях, и това е забранено. За защитата, гледате всичките, бъдете в годишно събрание, вътре и навън, някой, който е лош човек, може да върши лошития. Всеки трябва да гледа, и ако гледате нещо не е хубаво нещо, или гледате някой върши неправилно нещо, веднага на организацията и дайте новина на жените също да обръщате особено внимание към това. Някой жена
ако вземайки никак, да не идва в годишно събрание. И трябва да скенинг да е добър, гледа техните лица и техните лица да бъдат не скрити и в скенинг. Има много хубава работа. Ако има там, трябва да чакате. Ако гостите има болка, проблем, трябва да претърпете това нещо. И защитата и важността, това е много важно. От жените понякога някои оплакват, че децата, които имат техните майки, децата говорят и те вдигат шум, но майките им дават нещо и децата или играят, или ядат нещо. Те мълчаливо играят, но децата мълчат, майките мислят, сега ние да вдигаме шум. И те започват да говорят помежду си. И понякога така, че в речите те говорят помежду си, много шум има. И другите майки, които искат да слушат внимателно, те не могат да слушат. Особено жените трябва да обръщат внимание там. В марките на децата могат деца да вдигат шум, но майките не. И така някои жени оплакват, че в голям хол те говорят помежду си безмислейки. И момичета, когато им казват да мълчате, те не отнасят с добър начин с тях. Това не е позволено за тях. Нека Бог на всичките да вземете полза от това събрание, да даде възможността. И тези всички неща и съвети да даде възможността, който сега ви разказва, който в програмата пишаха. Едно важно нещо трябва да помнете, че тези всички тези заповеди най-голямо начин е едно нещо, което е задължително за всеки, и то е молитва. За успешно годишно събрание трябва да се молите. Нека Бог само заради благословите си да сложи своя беркат в годишно събрание и да пази от всякакви лошития, и ние да получаваме тези благослови и беркат, за които ние се събрахме тук. И така искам да ви кажа, че Review of Religions, както преди тази година, и тук има изложба за кефен за Исус, и Al-Qalam Project има, също с това има, и тук отдел архив също има изложба, ще увеличава вашето знание, информация. И Шоба Таблиг Юке те правиха една изложба за Корана, и това също ще даде много полза на хората. Гледайте това също. Днес две вебсайта True Islam, Rational Religion ще започват. Отдел Таблиг, живота на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, има една хора там трябва да участват. Днес се започва тази работа. Тези дни, тези програми, които има в годишно събрание, те са повече от това. Трябва да имате полза от това. Нека Бог на всичките участващи, че молитвите на обитания Масия алейхи салату ва салам да избъдват за тях.
Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.